Здравейте от сградата на ГДНП, където току-що приключи поредната работна среща във връзка с случая, така известен като Петрохан. Относно това да дадем малко повече данни към обществото от това, което сме стигнали и това, което въобще може да бъде казано към този момент и няма да попречи към разследването и, разбира се, неща, с които към момента имаме някаква готовност и яснота. Ще дам думата на колегите. Пак искам да кажа, разследваме един случай, който е без аналог в нашата страна. Колегите ще представят факти, и данни, към които вече имаме някакви насоки. Представям ви госпожа Наталия Николова, заместник ръководител на Апелативна прокуратура София. Заповядайте. Благодаря. Добър ден и от мен. Ще представим информация, която имаме към настоящия момент. Искам предварително да уточня, че разследването все пак е в разследванията в самото начало. Така че ще представим информацията, която е налична към момента и която, разбира се, можем да изнесем пред обществеността. Даваме си ясна сметка за необходимостта да представим данните и фактите, които са първоначални, за да бъде информирана обществеността относно разследването по двата случая. Същевременно от съществено значение е да се спрат опитите за спекулация и конспиративните теории, както и разпространение на всякаква информация, касаеща жертвите, включително и в негативна насока. В продължение на 8 дни ви уверявам, че не са спирали дори за минута извършването на процесуално-следствени действия, нито е свършвала оперативната работа с оглед установяване на всички факти и обстоятелства, относими към двете тежки престъпления. Едното в района на Петрохан, а другото в района на връх Околчица. Уверявам ви, че прокуратурата и разследващите органи полагаме всички усилия съгласно законите в Република България, за да установим обективната истина, да я документираме, както и да документираме мотивите за извършване на престъпленията. Тук сме представители на много институции. Аз съм представител на Апелативна прокуратура София в качеството ми на координатор на разследването. Представител има на Софийска окръжна прокуратура в лицето на госпожа Христина Лучева, окръжен прокурор, под чието ръководство се води досъдебното производство за престъплението на територията на Петрохан. Представители на Главна дирекция Национална полиция, а именно Захари Васков, директор на Главната дирекция, и Ангел Папалезов, началник отдел Криминална полиция към Главна дирекция Национална полиция. Представител на Регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението, Национален институт по криминалистика, както и клиника по съдебна медицина и деонтология, като ще се опитаме да внесем разяснения относно разследването, процесуално-следствените действия и оперативните такива действия. Важното е да уточня, че наблюдаващия прокурор от Софийска окръжна прокуратура е дал разрешение за представяне на информация относно случая Петрохан, като ще бъде отговорено на въпроси до толкова, доколкото няма да се затрудни разследването и, разбира се, можем да отговорим. Към момента са образувани 2 досъдебни производства. Първото досъдебно производство касае причинена смърт на 3 мъже на 45 години, на 49 години и на 51 години край хижа в района на Петрохан и възникнал пожар в самата хижа
в тази местност. На 2.2.26 година е получен сигнал на телефон 112, в който се съобщава, че гори хижата, а в двора й пред самата хижа има 3 трупа и оръжие около телата им. Районът незабавно е отцепен. На място са отишли разследващи органи и полицейски служители и с първото действие по разследването, а именно оглед на место происшествие, е започнало досъдебно производство за квалифицирано убийство на 3 лица, в конкретния случай на 3 мъже. В хода на разследването са извършени множество процесуално-следствени действия, назначени са експертизи, иззети са множество веществени доказателства, както и литература с религиозна насоченост. Относно процесуално-следствените действия, извършени по това дело, което е под надзора на Окръжна прокуратура София, тъй като района на хижа Петрохан се намира в съдебния район на Софийска окръжна прокуратура, ще дам думата на окръжния прокурор госпожа Лучева, която ще ви обобщи извършените до момента действия по разследването. Благодаря ви. В хода на разследването по образуваното досъдебно производство, което се провежда под надзора и ръководството на Окръжна прокуратура София, до момента са назначени 18 съдебни експертизи на Националният институт по криминалистика и на Клиника по съдебна медицина и деонтология към Александровска болница в областта на съдебната медицина, балистиката, физико-химията и ДНК на веществени доказателства. Само 8 са съдебните технически експертизи на записите от иззетите видеокамери, на мобилни телефони, на компютърни конфигурации, на хард дискове, карти памет и на други електронни устройства. По досъдебното производство са назначени 3 съдебно-медицински експертизи, които следва да установят вида и характера на установените травматични увреждания по телата, както и причината за смъртта. От телата са иззети сравнителни образци от биологичен материал за провеждане на допълнителни изследвания. Назначена е пожаротехническа експертиза на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Анализира се информация, която е изискана по реда на Закона за електронните съобщения за установяване на движението на лицата. Поискани са разрешения от съда за разрешаване на банкова тайна на притежаваните от лицата и дружествата, в които са участвали, банкови сметки. Разпитани са до момента 15 свидетеля, сред които малолетни и непълнолетни лица, близки и роднини на жертвите. Искам да внеса яснота относно постъпил сигнал в Окръжна прокуратура София през миналата година. Сигналът е постъпил през месец февруари 2025 година от Софийска градска прокуратура. Сигналът е препратен на Районна прокуратура Костинброд с оглед компетентност на тази прокуратура. В сигнала се съдържат твърдения за посегателства над малолетно лице от лице, което обитава хижата. В хода на проведеното досъдебно производство и на разследването по него не са установени твърденията, първоначално посочени в сигнала, поради отказ на роднини и родители на лицето, на малолетното лице да съдействат за разследването. По досъдебното производство също така е направено и запитване по реда на международното правно сътрудничество, информация относно дейността на лицата в друга държава, конкретно в Мексико. Искам да ви уверя, че разследването се провежда в 2 насоки. Както разкриването на тежкото криминално престъпление от една страна, така и се извършват активни действия по разследването за установяването на това каква е била дейността,
на юридическите субекти, в които са участвали и които са регистрирани от лицата, чието тела сме намерили в района на хижа Петрохан. Благодаря. Благодаря. Сега ще дам думата на Главна дирекция Национална полиция и в частност на началник отдел Криминална полиция Ангел Папалезов, които ще внесат яснота относно оперативните дейности, свързани с работата по случая Петрохан, както и ще ви бъде представено нагледно на записи на част от охранителните видеокамери, които са открити и на които са изготвени вече експертизи, които са около хижата. На тези записи ще ви бъде разказано подробно. На единия запис има и субтитри, така че ще може да чуете какво се чува като разговор. Разбира се, не всичко се чува идеално, но поне това, което може да се чуе от самия запис. Това са камери, които са охранявали периметъра на хижата. DVR-а е изгорял в пожара, за съжаление, но това, което е могло да бъде установено, е установено и ще ви бъде, както вече казах, представено като видеозапис. Може преди това да внеса. Само преди господин Папалезов да ви разкаже какво имаме към момента, да внесе една яснота. След получаване на сигнала на Петрохан, аз и в началото на миналата седмица казах, веднага бяха сформирани екипи от различни структури на МВР. Пак предвид естеството и съдържанието на сигнала, така бяха изпратени доста колеги нагоре, които първи пристигат на место происшествието и на място служители на ДАНС не са присъствали. Само това исках да изясня относно подадения сигнал. Нека господин Папалезов да разкаже повече. Добър ден и от мен. На 2.2. в 11.30, след като е получен сигнала, веднага района е отцепен от патрули на областна дирекция на МВР София. Тъй като терена е много трудно достъпен и тъй като имаше информация, че все пак има 3 трупа и възможно други въоръжени лица, районът първоначално облетен с дрон и прочистен от специални тактически сили, които да се уверят, че няма опасност за разследващите органи, които ще пристъпят към процесуални действия на терен. Знаете, че са намерени 3 трупа в близост до хижата, близост до главния вход, както са намерени и 2 пистолета и 1 пушка в непосредствена близост до тях. В хода на процесуалните действия, които се извършват, са провеждани множество оперативни издирвателни мероприятия, в това число разпити на свидетели, близки на загиналите, които са установени веднага, така че да съберем максимално бързо информация от колко време пребивават и с какви други лица са пребивавали на тази територия, в тази хижа. Установено е, че освен 3 намерени мъртви лица, има още 3 лица, които вероятно предишния ден или в близките дни са пребивавали също на тази територия. Установихме и колите, които са ползвали в последните дни. В резултат на това веднага бяха изпратени екипи в няколко областни дирекции: Бургас, Габрово, областна дирекция София, Монтана, СДВР, които да извършат проверка на всички известни адреси, които лицата притежават, и установяване на техните роднини. Установи се, че ръководителя на сдружението и на така наречените обществено популярни рейнджери
притежава имот в село Българи, Бургаска област, където голяма част от медиите също сте посетили. Екипите на областна дирекция Бургас, които бяхме изпратили на терен, се увериха и на место, а и намериха свидетели очевидци, които ни потвърдиха, че въпросните 3 лица, които липсваха на терен, са пребивавали от 27 до 31 на територията на село Българи. Били са в тази къща, извършили са някакви строително-ремонтни работи и след това са тръгнали да се прибират към София. Това се потвърждава и от камерите на Агенция Пътна инфраструктура, която следи движението на въпросния кемпер, където вчера бяха намерени мъртви, по движение от село Българи до София и след това до отново хижа Петрохан. Това е безспорно установено с разпити, с записи от камери и с свидетели. В района на самата хижа е имало външен периметър на охранителни камери, които са в по-отдалечена част от самата хижа, които са записвали на SD карти и са захранвани от слънчеви панели. Именно от една от тях ще ви предоставим записи, в които да видите самата хронология на събитията, които са се извършили през предишния ден, преди да ги намерим вече като починали лица. Камерите, които всички свидетели твърдят, че са били монтирани на самата хижа, за съжаление от опожаряването, което е извършено, са унищожени както камерите, така и самите устройства, върху които са съхранявани записите, които не могат да бъдат възстановени. От камерите, които първия запис да покажем, ако е удобно, от камерите, които се виждат на самото место, това е в 10 часа и 8 минути на 1-2, това е в неделя, се вижда 3 от лицата с червеното яки е ръководителя на сдружението, а този, който остава в страни, това е непълнолетното лице, което вчера го намерихме в района на Враца. Има и едно трето лице, 6-то, което липсва от тази камера, но то също е пребивавало на територията на хижата. Тук на този запис виждаме как ръководителя на сдружението си взима с Богом с 3 намерени мъртви лица на територията на хижата на втори, на следващия ден. В дясно се вижда, на този запис се вижда кемпера, с който те малко след като се взимат с Богом, се качват на кемпера и напускат района на Петрохан и ще ви обясня неговото движение, по което сме установили. На следващия запис, който е в 16 часа същия ден, ще видите вече самите 3 лица, които са намерени мъртви на по-късен период, с субтитри, как коментират тяхното потегляне, което не е известно накъде към онзи момент, но изводи, които мога да си направим. За мен беше шефова чест. Иска чест, ще се видим в твоите служа по по-хубав начин. Бас. Амен.
Тръка му падне. Няма да остава. За мен беше чест. За мен беше шеф на чест. Иска чест. Ще се видим в твоите. По начин. Бас. Амен. На следващия запис, който ще ви покажем, който е вече в 20... Да уточните, чии са гласовете обаче, възможно ли е? Аз мога да ги кажа, с риск след това някой да ме обвини в разкриване на лични данни, но ще ви кажа, че на първи лицата, които виждаме, че говорят и са намерени като мъртви на втори на обяд, са Дечо Илиев, Ивайло Иванов и Пламен Станев. Само момент. Липсващите лица са Ивайло Калушев, ръководител на сдружението, Николай Златков и Александър Макулев, които бяха намерени в вчерашния ден на територията на Враца, близо до връх Околчица. Само да продължа с разказа. Вече в 20:44 ще видите, че същите три лица вече ще забелезете в дясно на екрана, на стоп пауза го направите. Ще видите в близост до автомобила как от мазето на хижата почва да излизат пламъци и пушка, а трите лица почват да опожаряват хижата, която са обитавали няколко години. Нека господин Иванов да каже по отношение на пожара. То ще е само за секунда. То ще е само за... Ако искаш, тук можеш на този микрофон. Не, колега, ела. Старши комисар Георги Иванов, директор на регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението, София област. Добър ден на всички и от мен. Относно действията на екипите на Регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението на място, мога да предоставя на този етап следната информация. Пожара възниква вечерта на 1 февруари, неделя, като пожара възниква от умишлено запалване на горимите материали във вътрешността на хижата. Като допълнително горимото натоварване е усилено с разпиляване на пелети за огрев, които в последствие са напоени с лесно запалими течности, както и струпването на хартия, допълнителни купчини с хартия и книги с цел увеличаване на горимото натоварване. На място не са констатирани следи от къси съединения в сградата на хижата, не са констатирани и отоплителни уреди, използвани допълнително отоплителни уреди и някаква неизправност в тях. Не са констатирани също и неизправности в газовите уредби, в газовите инсталации в вътрешността на хижата, както и газовите бутилки, които са открити на мястото. Също така искам да отбележа, че на мястото на пожара са открити напълно овъглени 2 тела на кучета във вътрешността на сградата.
Пожарогасителните действия на място завършват в 2:30 часа на 3 февруари. Благодаря. По отношение на действията по време на огледа на самото местопроизшествие и на пожара, мога да ви кажа, както и наблюдаващите прокурори ви съобщиха, огледа не е преставал през всичките тези 7 дена. Дори към момента се извършва оглед на хижа Петрохан за изземване на допълнителни веществени доказателства, които ще имат отношение по делото. Самия оглед на втори, който беше извършен, беше прекъснат вечерта, защото огъня се разпали отново и имаше опасност за служителите, които извършват процесуалните действия на место. По отношение на движението на кемпера, след прибирането от Бургас, той се качва на хижа Петрохан и виждате на първи, след като си взимат с Богом с тримата първоначално намерени мъртви лица, по АПИ не засичаме никъде въпросния кемпер. Затова разпоредихме на областни дирекции София, Враца, Монтана и СДВР да започнат изземване на камери, които е възможно да засекат въпросния кемпер, който са се оттеглили другите 3 лица. И движението в резултат на това, разбирайте, ръчно преглеждане на стотици камери, това десетки служители го извършваха от тези 4 областни дирекции, установихме, че на 1-2, след като тръгват от въпросната хижа, кемпера в 11:14 е преминал през село Бързия, област Монтана, установено от частна камера. След това в 11:37 е засечен на изхода на град Вършец, област Монтана. След това в 11:59 е бил на разклона на село Стояново към село Долно Оризово, пак Монтана, общинска камера. В 12:17 е в село Бели извор, област Враца. В 12:22 кемпера влиза в град Враца. В 12:26 го засичаме в другата част на град Враца. И в 12:41 на 1 го засичаме в село Челопек, което е след изход от Враца, посока мястото, където намерихме вчера кемпера и телата, другите 3 тела. Само, че това не е от днес. Но село Челопек го установихме едва днес при преглед на следващите камери, които установиха. Още от сряда, от четвъртък сутринта, разпратихме екипи на ГДНП, областна дирекция Враца и областна дирекция Плевен да извършват претърсване на райони, предвид заниманията на въпросните рейнджери, които знаем, че са били спелеолози, водолази, планинари, скални катерачи. Почнахме да претърсваме всички известни местности, които те са посещавали назад във времето и всички възможни места, където биха могли да останат на бивак. Това се потвърди и от една Старлинг станция, която Ивайло Калушев е регистрирал на свое име и е ползвал дълго време. Въпросната станция даде сигнал на 3, независимо от просто като включване, което даде един голям периметър, за съжаление, който трябваше да претърсваме в няколко дена. Така че през всичкото това време служители на ГДНП и на областните дирекции София, пак ви казвам, Враца, Монтана и Плевен извършваха обходи постоянно и снемане на камери, за да може да проследим тяхното движение. Резултата, който го виждате
от детайлното движение на кемпера. По данни на експерти, това, че дава контакт, не означава, че... Да, това, което трябва да уточня, че кемпера и техниката, която е била в него, като мобилни телефони, лаптопи и Starlink станция, не означава, че е спряла да работи изобщо. Телефоните там нямат обхват, а и те си ги били изключили. Намерихме ги изключени. Въпросната Starlink станция е сработила по някакво време, не знаем поради какви причини, което насочи района, където евентуално прибивават. По отношение на дейността на самото сдружение и на атмосферата в нея са разпитани десетки свидетели. Всеки ден са разпитвани по няколко свидетеля, и то доста подробно, включително малолетни и непълнолетни лица, които са били на лагери, на техни близки и роднини. Най-общо мога да кажа, че много близък роднина на едно от лицата сподели с нас, че в последните месец-два е споделяло, че има страшна психическа нестабилност в сдружението и отчаяние от действителността, целите, които са си поставили, изпълнението, което действат, отношението на държавните органи към тях, дружението на техните спонсори към тях, и те не виждат смисъл за продължаване на тяхното сдружение, на дейността на тяхното сдружение и техния път. Роднината ми сподели, че още тогава това лице е споделяло, че смъртта е изход и се коментирали многократно. Много са се надявали и са увещавали да се стабилизира, да намери своята цел и посока така, че да не посегне на себе си. Никой не е смятал, че могат да направят чак такава постъпка, да има повече от едно починали лица. Това по отношение на религиозните увлечения на групата се намират както веществени доказателства вътре при самите огледи, които са намерени виждате част от една от стаите, които е в хижата. Това е едно от теченията на тибетски будизъм, в което много свидетели потвърждават, че самата група и техния ръководител са вярвали в тези учения и са извършвали духовни практики по няколко часа на ден. И това е било задължително за абсолютно всички. Сега по отношение на самите духовни практики, на литературата и изводите, които могат да се направят, това ще бъде предмет на допълнително изследване, което до момента не може да ви дадем повече конкретика. Но и малолетните, и непълнолетните, и техните близки са казвали, че това е било задължително условие за пребиваването и са го практикували ежедневно. За самото намиране във Враца вече е образувано ново досъдебно производство, което госпожа Николова може да продължи и да каже. За въпроси след това ще ви отговорим, докъдето е възможно. Благодаря. Нека все пак да дам думата и на доцент Александър Александров, който е началник клиника по съдебна медицина и деонтология, който да малко повече яснота да внесе по отношение на вида и характера на уврежданията на намерените около Петрохан 3 лица, както и да изясни основната причина за смъртта им. Здравейте!
Като представител на най-голямото съдебно-медицинско звено в страната, мога да ви кажа, че своевременно, непосредствено след намиране на телата, на следващия ден, телата на Петрохан, на следващия ден бяха извършени съдебно-медицинските аутопсии на същите изследванията и вече са изготвени съдебно-медицинските експертизи от наш високо квалифициран колега, като към момента знам от колегите в Враца, че също са изготвени вече, приключили са съдебно-медицинските аутопсии. При всички случаи се установяват огнестрелно нараняване на главата, чиято морфология на входната рана насочва за изстрел от дистанцията на упор или много близко разстояние. И това е причината за тяхната смърт. Всички наранявания са в области удобни за собствена ръка и приключването и обсъждането на заключенията ще бъде представено на разследващите, като аз повече лично не мога да разкривам от това към настоящия момент. Касае се за огнестрелни наранявания в областта на главата от упор или много близко разстояние. И това е водещата причина за смъртта при всички жертви. Но по-скоро убийство или самоубийство? От съдебно-медицинска гледна точка всичките увреждания са в диапазон удобни за собствена ръка. Истина ли е това, което вече научихме неофициално, че двете рани са в слепоочието, едната е под брадичката и че този маньяк е повторен на околчета? Нека да изчакаме и другите колеги да се изкажат и тогава ще дадем думата за въпроси. Разсейваме се така, защото вие покривате различни теми. По-добре е да изясняваме всичко тематично. Отново казвам, че нямам право да изпадам в детайли. Това ще бъде отразено и е отразено в съдебно-медицинските експертизи, като точна локализация, морфология, размери, посоки, направления и така нататък. Най-общо, което мога да кажа, е това, което казаха, именно, че се касае за огнестрелни наранявания в областта на главата, произведени от дистанцията на упор или много близко разстояние, като тези зони, в които са тези наранявания, са удобни за собствена ръка. Кога ще бъдат готови експертизите? Благодаря ви. За труповете на Петрохан експертизите са готови. Благодаря ви, доцент Александров. Ще дам думата на старши комисар Кремена Илиева, директор на Националния институт по криминалистика. Добър ден и от мен. В Националния институт по криминалистика до момента са възложени общо 11 експертизи, които включват комплексно изследване. Доминиращата част от тях са балистични, дактилоскопни, ДНК експертизи, както и експертизи на електронни устройства. По отношение на намерените и иззети 4 броя гилзи, се установява по категоричен начин, че те са изстреляни от намерените 2 пистолета и една пушка до 3 трупа на починалите лица, по случая Петрохан. По отношение на ДНК експертизата, също по категоричен начин установяваме, че върху оръжията се установява единствено и само ДНК на починалите лица. Нямаме чуждо ДНК. 4 гилзи? Да. Не 3. 4 гилзи. Точно така. Как обяснявате? 3 души, 4 гилзи. Това ще бъде установено в последствие. Едното лице има 2 пробойни рани. Това е, което мога да кажа до момента. Благодаря ви. Както сами чухте,
Различни експерти, разбира се, прокурор и служители на Главна дирекция Национална полиция ви представиха огромното количество процесуално-следствени оперативни действия, които сме извършили в рамките на 7 работни дни. Днес е 8-я. Сами виждате колко много труд е положен за установяване на обективната истина по делото. Разбира се, изготвянето на останалите експертизи предстои. Не можем да бъдем конкретни за всеки един детайл към настоящия момент, тъй като не са изготвени всички заключения. Но в общи линии може да заключим и по едното, и по другото разследване, че една от основните ни версии, по които работим, е убийство с последващо самоубийство или самоубийство към настоящия момент от събраните материали. Що се отнася до вчерашния случай, касаеш билото на връх Околчица, знаете, всички разбраха, получено е съобщение за намерен изоставен кемпер с тяло на човек вътре. Подаден е сигнал до 112. Разбира се, веднага също е отцепен района. На място са пристигнали служители на Главна дирекция Национална полиция, разследващи полицаи, оперативни работници, експерти, както и представители на прокуратурата. Започнал е оглед на местопроизшествие. При отваряне на кемпера са установени телата на 3 лица, а именно мъж на 22 години, мъж на 51 години и момче на 15 годишна възраст. И към настоящия момент продължава огледните действия на място, както в Петрохан, както ви беше посочено, така и на връх Околчица. Освен това и към настоящия момент се извършват аутопсия на телата, намерени във вчерашния ден. 15-годишното момче, това е просто информация в реално време, която ви предоставям от съдебния медик, извършващ аутопсия. 15-годишното момче и 22-годишния мъж са с наранявания в областта на главата, като 15-годишното момче е било клекнало и с сплетени пръсти на двете ръце. По този начин е намерено в това състояние. Аутопсията на 51-годишния мъж се извършва в момента, поради което не мога да ви дам някакви конкретни данни за нея. От това, което до момента е извършено, категорично е установено, че няма следи от борба, няма следи от травми, различни от тези, за които говоря, а именно огнестрелните рани. Спрямо двете тела, намерени на близост до връх Околчица, третата аутопсия към момента се извършва. Още веднъж подчертавам, че основните ни версии към момента, както за Петрохан, така и за връх Околчица, са убийство с последващо самоубийство или самоубийство. Поне от тези данни, които изнесахме пред вас и които станаха достояние като заключения на изготвените към момента експертизи. Към настоящия момент трети лица, различни от тези, които са пребивавали в хижата, не са установени за момента. Барутен нагар установен ли по ръцете на всички? Не са изготвени експертизите в тази насока. Кога е настъпила смъртта при случая при хижата и при случая с кемпера на Околчица? Кой е горе-долу в час? Точен час не е изнесен в съдебно-медицинската експертиза, тъй като, както на всички е известно, атмосферните условия са доста сурови и на двете места. Труднодостъпни места са балкански.
И часа на смъртта, ако за това ме питате, За деня също. за деня, смъртта за деня. На първи, на втори при Петрохан и съответно на Колчица. Кога получаваме сигнала на За хижата Петрохан може да се твърди, че смъртта е настъпила в рамките на 24 часа, най-общо казано, от намирането им. За връх Околчица, последните 3 тела, които намерихме, все още съдебно-медицинската експертиза не може да каже преди колко часове или дни е починал. Имайте предвид, че това са високопланински места, където температурата не е скачала над нулата. Едните са били изложени на външни условия, другите са били в условия също, които доста ще затруднят точното определение на деня и часа на смъртта. А колко гилзи можете да кажете? Автомобила, кемпера, който е намерен, не е в работещо състояние. Телефоните са били изключени. Няма данни от външния оглед да има външна намеса върху кемпера. Само огнестрелни рани са имали? И при 6 тела има само огнестрелни рани. Няма други наранявания по телата или следи от връзване или принуда. А какви оръжия са открити в кемпера? В кемпера са открити един револвер и един пистолет. А гилзите там? Не мога да ви кажа повече подробности, защото те първа... Намерено с преплетени ръце, това води към убийство. преплетени пръсти на двете ръце, казах. Да, преплетени пръсти на двете ръце. Значи най-вероятно е било убито. Аз ви казах ви преди малко, че основните версии, по които работим и в двата случая са убийство с последващо самоубийство или самоубийство. Да, благодаря ви, но в случая с детето води към убийство. Вижте, нека да стане съдебно-медицинската експертиза, след което ще бъде назначена комплексна балистична и ДНК експертиза, която ще даде отговор на този въпрос. Зависи от къде е входната рана, къде е изходната, от което ще могат да се дадат заключения. Както ви посочи доцент Апостолов, телата, които са намерени на Петрохан, нараняванията могат да бъдат получени от собствена ръка, тъй като тези експертизи са готови. Но експертизите от Околчица, както вече ви обясних, към момента върви последната аутопсия. Не мога да се ангажирам с категоричен отговор на този въпрос, преди все пак съдебния медик да изпише самата експертиза. Разполагате ли си свидетелски показания от разпитани ли са политици, които за забелязани джипове? Твърдяха, че са спонсори на тази организация. Вие какъв сте въобще тук? Колеги, моля. Този не е журналист, не знам какво Колеги, моля. Може ли да отговорим на някакви нормални въпроси? Аз бих искала да ви попитам, след което отпискам, дали е разпитан Варшава на 15 година Лъвлоче и какво е казал той за което бил ли наясно какво ще се случва и какво се е случвало с двата хижи, с тези ритуални практики. При разпитите, които са водени с... Към настоящия момент не са разпитани. А защо Васил Терзиев сам призна, че ги е познавал прекрасни момчета, Светлин Панев, спонсорирал ги, Саша Безуханова ги е спонсорирала, те са използвали... Нека да се ограничим в криминалния аспект на разследването. Това са последващи неща. Само разпитан ли е? Мина една седмица от тогава. Те сами заявяват публично, че са били в контакт. Директорката на училище Космос казва смело: изпратих двете си момчета да ги обучават. Нямаше никакъв проблем. Това всичкото ще бъде установено. Тези лица, които са извършили
спонсорска дейност към сдруженията на Ивайло Калушев ще бъдат разпитани и това е планирано в действията. В момента действията на разследващите органи на оперативно-издирвателните служители са насочени към преки свидетели на случващото се и на взаимоотношенията вътре в самата група на рейнджерите. Така че... Други от тази група, които са оцелели, които са някъде, защото ако е ритуално самоубийство, то може и да са... Няма други участници, имало е само гости, които са пренощували по една нощ, които са били гости на дружеството и след това са си тръгвали безпроблемно. Основните участници в сдружението ви казах кои са и които са пребивавали в тази хижа. Къде ще бъдат разпитани евентуално Васил Сергиев, Саша Бететанов? Моля ви се, нека сега да чуем. Да, слушам ви. Да, слушаме. Давайте. Слушам ви. Понеже шефа на ДАНС посочи за сигнал, който включва и паравоенна структура. Има ли данни в сигнала, пристигнал при вас паравоенна структура и господин директор Басков, може да кажете за оръжията легални ли са, на кого са, от кога ги има, с каква цел са издадените, включително и за ловно оръжието? Дилди има в кемпера от проблеми. И, както каза господин Митов, и в каква позиция е било намерено това? Така, относно... Моля ви, нека да изслушваме отговорите на въпросите. Така, относно телата в кемпера и това, което е намерено в кемпера в рамките на вчерашния ден, към момента няма да коментирам, тъй като, пак казвам, огледи се извършват и към днешна дата на място. Относно оръжията, намерени и на двете места, мога да кажа, че те са с издадени разрешителни на различни лица от намерените, в смисъл на лицата, разрешителни издадени на лицата, които са намерени на съответно на едното и на другото място. Извършва се проверка назад годините, кога и какви оръжия са издавани. 4 от 6 лица, всъщност 3 от 6 лица имат издадени разрешителни за оръжия и намерените оръжия съвпадат с оръжията, за които имат разрешителни. И допълнителният ми въпрос все пак Васил Сергиев и Саша Бететанов кога горе-долу ще бъдат разпитани по случая, защото това е важно. По случая се установяват и разпитват абсолютно всички свидетели. Както вчера, както миналия път, така и сега ще кажа, че огромен обем от работа трябва да бъде свършен. Съсредоточена е работата върху, така да се каже, преките свидетели във връзка с разкриване на престъплението. Това не означава, че няма да бъдат разпитани всички лица, имащи или съответно в последствие може да се окаже, че нямат, но всички лица, за които имаме данни, че по един или друг начин са били свързани или са имали контакт с организацията. Има ли данни за посегателство срещу деца, това е важно, и паравоенната организация? Застъпвате се двамата и не може да чуем нито един от тях. Посегателство срещу деца, за което се говореше, и паравоенната организация, за която може да се говори. Така, относно посегателства срещу деца, колегата прокуратура. Извинявайте. Тъй като прокурор Лучева говори по този въпрос, ще дам думата на нея. Явно не. В Окръжна прокуратура София е постъпил сигнал с твърдение за посегателство спрямо малолетно лице. Сигналът е постъпил от Софийска градска прокуратура. Окръжна прокуратура е изпратила материалите по компетентност на районна прокуратура Костинброд. В продължение на близо година е провеждано разследване. В хода на досъдебното производство, по което не са потвърдени със средствата на доказателствата твърденията, посочени в сигнала. Поради... Друг сигнал в прокуратурата не е постъпвал.
А полицията? Относно постъпвали сигнали в полицията, както и медийно стана известно, все още тече проверка, назначена от министъра на инспектората на МВР. А представете за паравоенната структура, тъй като шефа на ДАНС каза, че в препратения сигнал имало данни за паравоенно формирование. Не мога да коментирам информация по данни на ДАНС, тъй като самата справка има съответния гриф за поверителност на информацията. Можете да кажете къде е била втората рана на простреляния при Петрохан и каква толкова е била дейността на тази организация, за да може хората в нея да се самоубият, след като е било станало ясно, че дейността не върви както трябва. Ако позволите, аз ще кажа няколко думи в тази посока. Самото сдружение, самите участници, наричащи се рейнджери, горски стражи или както и да обществено да е известно, е ясно, че те са извършвали дейност по охрана на защитени територии и опазване на околната среда и дивите животни. Мога да ви кажа, че назад във времето тези лица са осъществявали помощ на гранична полиция, на горската стража, на областните дирекции София област и Монтана. При издирването на лица, при установяването миналата година помогнаха за установяването на извършителя на едно убийство. Намериха го в трудно достъпни области чрез дрона, който притежават. Подавали са и са съдействали на органите за установяване на браконьерски дейности и незаконен дърводобив. Те са подпомагали дейността и на държавни органи. По отношение на това, защо е настъпило това самоубийство или убийство със самоубийство, те първа ще се назначават експертизи, ще работят и психолози, тъй като трябва да се анализират всички данни от свидетелски показания, литературата, която е намерена на место, данни от техническите устройства, които са иззети, лаптопи от Петрохан и от кемпера, техните съдържания от телефоните и техни акаунти в социални мрежи, множество свидетелски показания, както и колегите от прокуратурата ви казаха, направени са искания до няколко страни, с които да ни предоставят данни за тяхното пребиваване на тяхна територия назад в годините. Така че това е част от информацията, която ние все още нямаме в пълнота и не може да ви кажем подробности. И записите, които показахте, мотив да се стигне до това шесторно самоубийство. Вижте, обясних ви, че полагаме всичко необходимо, за да достигнем до мотива за извършените престъпления. Съжалявам, но и двете разследвания са съвсем в начален етап. Да, по едното е работено вече 7 дни, но другото е едва от вчера. Така че не можем да изпаднем в съвсем подробности, които биха нарушили по някакъв начин самото разследване. Мисля, че ви дадах не бих искала да коментирам тази част от разследването, тъй като, както ви споменах, продължаваме с процесуално-следствените действия и в настоящия момент. Така че, както ви обясни прокурор Лулчева, това към момента е въпрос на изясняване с оглед всичките справки, които са изискани и не всички, по всички от тях са получени отговори. Благодаря ви. Това няма да бъде последното. Само да кажете дали сте намерили нещо незаконно в хижата край Петрохан, вътре, около нея. Още оръжие, нещо незаконно. Към настоящия момент няма незаконни субстанции, оръжия или други каквито и да е предмети, които да са извън рамките на закона. Казвате, особено между втория и третия, има 4 часа. Те си казват Богом в 4 часа. От става до 8 часа. Вие имате запис. Защо си казват Богом, а го правят след 4 часа? Нали е записано... И тук какво се случва между тези 4 часа, предполагам?
Не може да ни покажете 4 часа какво има на запис. Не може да ви предоставим целите записи, които се виждат на камерите. Вижда се движение в двора, но само на тези лица. Показваме ви запис, който показва движението и замисъла на тези хора. Добре, тези движения с туби, бензини, показва ли се нещо, което да има? Това, всички записи ще бъдат изготвени в видеотехническа експертиза, която и към настоящия момент ви уверявам, че се снемат допълнителни обеми от информация, която ще се анализира допълнително. И в момента има 6 човека, които преглеждат записи както от иззетите технически средства, лаптопи и камери, така и от мрежите, които са взети, електронни устройства, които са били на пространство. Споменава момиче, на което те си се помогна. Ако този СМС е достоверен, който ви моля да проверите или да речете, имате ли някаква представа вече изградена за какво става въпрос? Установено е момичето, което е пребивавало няколко дни заедно с тях. Разпитано е, то е живо, в добро състояние. Разпитано е и то, разпитано са и родителите му. На каква възраст? Много ви моля, това са вече много данни навътре от разследването. Няма да отговаряме на въпроси, които могат по някакъв начин да предотвратят разследването. Благодаря ви за вниманието.